Ние преминаваме към следващата среща, към следващия двубой. Очакваме и следващия двубой в женските. Те са извън стандартните категории. Никола Доленов, София Запад. В синия тъгъл представителя на София Запад. Ето го и неговия противник, който ще боксира в червената гъл. Инструкции от рефера за двамата състезатели. Началото е дадено. Тръгва напред тук състезателя в червената гъла. Виждате няколко клишета, които пласира в главата на неговия противник от София Запад. Опитва сега тук да върне атаката и Никола, но не се получи. Опитва два леви прави тук създателя в червената гъл. Отново. Всичките удари влизат в главата на Никола. Дясно куше сега и завлечка от трефа да не се бъдете. Дай кушета! Дай мята е бация! Тръгва напред тук създателя отново в червия тъгъл. Ляво куше сега тук видяхме. Опитва дясно куше тук създателя от София Запад. Край на този първи рунд. Втори рунд. Отново тръгва напред създател от червената гъл. Виждаме и тук няколко преката. Ляско ще сега тук на създател от София Запад. Удари го отзад. От главата. Това е забележка рефера. Юли, тига на тиги! Да, прав тук за Юли. Ай, десен, десен! Ай, една окуши! Ай, отре! Юли, пиша! Ай, десен, бе! Ляв десен сега тук отново вкара. Създателя, червената гол. Десен прав. Махва с ляво куше.
тук създател от София Запад. Да, прав отдолу тук за Юля. Изгониха се като чили двамата създателя. Край. На втори рунд. Начало на трети, последен рунд. Отново ляв прав тук за създателя от червено. Аз скуша обаче тук в кадър. Него е противник от София на Запад. В кадър ляво куше тук Никола. Десен прав сега отново тук на Юлия. Отново и десен прав. И ляв сега. Да, Юле. Да, Юле! Ай, списо, е! Доста леви прави. Хвърля, Юле. Ай, забежка. Рефера за... Ще има игра. За удар под пояса. Доста леви прави тук в кадър Юлия, на неговия противник от София Запад. И отново ляв десен. И това беше края на третия рунд. Нека да видим на кого ще бъде вдигната ръката. Кой е дел? Боксърът от червения тъгъл. Полиспенция публиката за създателя. Ето ги създателите от двете фракции.
Начало на първи рунд. Желанът създателя. Първа напред тук Цветилин с два прави удара. Опитва ляв десен, отново тук създателя Русино. И не виждаме нищо сега тук от двамата създателя. Да видим. Още направят до края на този рунд. Два леви отново за Цветилен. Опитва се да го загажда тук неговия противник. Сега е вече във ъгъла. Да видим дали ще направи атака. Не пускал да даде. Състезателя от червената гъл. София Запад. Ето сега тук първата атака. Остата ни видяхме. Няколко да тук от страна на Светелин. Края на този първи рунд. Трябва да пред тук създател, че е видната гол. Отново тук няколко удара си вкараха и двамата създателя. Дяско ще сега тук да настанем. Виждате тук размяна на удари. Отново от двамата създателя. Бяха много точни те. Отизат е сега тук във ъгъла и избяга от там. Създателя от синята гъл. Десен прав сега вкара тук Цветилин. Опит за два леви десен прав, но виждате как се предвижда с краката създател от синята гол и може да оцели. Станимира с нови десен прав. Край на този рунд. Начало на трети последен рунд. Това на пет сега тук. Станимир. Да видим какво ще направят двама създателя в този последен рунд. Тук изчакват и двамата. Два леви десен прави и дясно куше. От страна представителят на София Запад. Ляпа в трупа тук на Цветилин. Дяско ще върна. Стани върна.
времето и две кучета от страна на два създателя се опитаха тук да вкарат. Но успяха и двамата. Е, 10 кушета отново тук на Станивера. Те съм прав сега вкара, обаче тук Цветелин. Той до въгъла. Тук опит за ляв прекът тук остана на представителя в синята гъл. И края на този третия рунд и матч. Да видим какво ще бъде решението на Станиш Сади. Владимир Заков от червения тъгъл, София Запад е победил. Наградата е за него. Добър вечер. Вие ще участвате в професионалния мач. Защо приехте идеята да участвате и поканата на организатора? Аз винаги съм била за благотворителни мероприятия, които помагат на деца в нужда. Също така е против агресията по стадионите. Агресията трябва да се изразява на ринга в залата. Всичко да бъде по правила, не по стадионите, между феновете. А очаквате ли да победите тази вечер? Също кога ще излезете? Ще излезе срещу дебютантка. Това е първият професионален матч. Аз днес правя своя последен матч, бенефис за България. Иначе ще продължа да състезавам в чужбина. И да, ще победя. Така, искам да ви попитам, идеята на организаторите, както казахме в началото, е срещу агресията по стадионите. Смятате ли, че подобни инициативи ще намалят тази агресия? Да, сигурна съм, защото хората, които идват в залата, виждат, че има по-добър начин да изкарват агресията, да не е по стадионите, в залата. Дори тази вечер има говорен матч, който е между двама от феновете, които са между от различни фракции. Благодаря, успех! Категорията е 85 кг. 75 кг, уважаеми зрители. 75 кг категория. Ето го и представителят на боксов клуб Левски, който ще боксира в седята гъл. Също него ще се изправя създателят от Кюстендил. Александър Павлов. Поздравяват се двама създателя. Начало на първи рунд. Начало на първи рунд.
Това напред тук сега Александър. Вкара няколко удара. Махва с дясно кошет тук. Представителя на боксов Куплевски. Два удара сега тук в кадъра. Представителя от синята гъл. Ляв прав сега вкара тук Александър Павлов. Десен прав в трупа, тук и дясно куше на Павлов. Отново добри удари видяхме тук от Павлов, които вкараха. Целиха точно в главата неговия противник. Да, деси кушета и леко се избутаха тук. Главен създателя. Опитва десен прав тук Александър. Много добро ляво куше. Да, на този рунд. Начало на втори рунд. Яско ще е сега тук за Александър. Размяна на удари тук от ванната създателя. Опасно навежда главата и сега получи едно ляво куше. Точно в обрата. Представителя на боксов Куплевски. Добра атака, добра атака отново тук. И може да бъде това нокдаун за създателят от синята гъл. Но не бе отчетено. Ляво куше и десен прав опита. Отново тук. Създателят на червената гъл от Кюстендил. Замахват и двамата създатели с кушета. Не се оцелиха. Десен прав в трупа. Александър Павлов. Отново атака от негова страна. Ляв десен сега отново от тук на Александър Павлов. Опитва десен напрекът неговия противник. Изчаква тук Иван създателя. Ляв десен попадна право в главата. Създателят от боксов Куплевски. Измори се. Определено. Край на този рунд. Очакваме да видим третия, последен рунд. Ето отново от тук взема инициативата създателят от червената гъл. Доста добри кушета и въпрекът и вкара в главата на неговия противник от боксов Куплевски. Но връща атаката сега тук с опит за няколко въпреката. Падна сега тук, няма удар. Да, прав сега и десен отново на Александър.
забавиха доста темпото двамата състезателя. Така е в този трети последен от опасно газа с главата тук. Представите на боксов Кобилевски трябва да внимават. Ето основно тук няколко кошета от Александър. Да, напред пак тук Александър. Ето виждаме и този десен прав. Край на този двубой. Очакваме да видим и победителят. Само Павлов от червения тъгъл е победител в тази среща. Ето го е Анатолио от синия тъгъл. Също него ще излезе представител от Рим, фракцията на Лацио. Тук е него. Той ще буксира в червената гъл. Реферата на Джуров. Начало на първи рунд между двамата състезатели. Тръгва напред сега тук състезателят на Левски. Отново десен напрекът и ляво куше тук на състезателя на Левски. Ляв десен сега пак. И ляво куше тук в кадър. Анатолио. Добър десен прав отново тук на Анатолио. Атака тук отново за създателят на Левския. Доста по-активния е тук представителят на боксов клуб Левски до момента. Ляво куше и десен прав отново тук. Буксуват от синия тъгъл. Замахва с дясно куше сега тук обаче създателят на Лацио.
Потвърдя съм прав тук. Създателят от Рим. Ляво куче сега тук за италианеца. На този рунд. Начавам втори рунд. Между представителя на боксов Куплевски и създателят на Лацио. Ляво куче и десен прав тук за създателя от Шерин Антерол. Кара ляв прав сега тук. Замахна с ляво куче опасно. Тук представителя на Лацио. Тръгна напред сега отново тук. Създател Черенрол. Опасно ляво куше. Изчаква сега тук представителя на Левския. Го виждаме както в първи рун, доста по-активен. Ето сега опитва тук въпрека ти кушета. Ляв десен сега тук за боксовето от Лацио. Десен прав обаче удари тук неговия противник. Ляво куше видяхме сега тук. Опасно. Тежко, но в ръкавицата на представителя. Десен напрекът сега. Замахва напред, но не стигнаха ударите на представителят на Левския. Край на този рунд. Третия последен рунд. Отново тръгва напред сега тук създателя на Левски с няколко серии от удари. Десен прекат сега обаче тук за неговия противник. Отново десен прекат. Предснати дължета тук представителя на Лацио. Нанесаха се тук по няколко удара главната създателя. Ляво куше вкара сега тук италианеца. Много десен прав на италианеца. Свалиха темпото като чули двамата създателя. Ляво куше и десен прав сега вкара тук обаче представителя на Лацио. Иде се напрекат отново. Замахва с две кушета. Ето второто влезе. Ето сега и няколко прекрати кушета от създателя на Левски. Край, уважаеми зрители. Не, още 10 секунди остават. Така помисли представителят от Рим.
6 свършва рунда. Ето го и финалния гонг. Аплодисменти за двамата създателя. И след малко ще видим и победителят от този двубой. Пилеги е победител в този двубой. Представителят на Лацио. И така, тук представителите на фракцията от Лацио. Победителя в този двубой.